Аз съм Калян от сезон 5 на Игри на волята и сега ще отговоря на 5 неудобни въпроса. Като си има предвид, че нямам наблюдения на всички играчи, например на тези, които са били на чистилището, залагам, че най-слабият играч в Игри на волята 5 е Тунио, тъй като все пак той отпадна на първата седмица и това, което видях като цяло от него в игрите, не ме впечатли. Най-големият предател в племето на гладиаторите може би е Ники, тъй като доколкото знам, той все пак се е обърнал срещу нас и е играл с Ралев и Радо. Може би най-секси участника в Игри на волята тази година е Ива. А от мъжете най-секси участника съм аз, но на второ място бих сложил Румен Радев. Нямал съм абсолютно никакви мокри сънища, докато съм бил в Игри на волята. Ако мога да избера двама участника, с които бих направил тройка от Игри на волята сезон 5, те биха били Ива и Теодора Модева. Това бяха моите отговори на неудобните въпроси. За още последвайте Игри на волята.